Президентската надпревара за Дондуков 2 набира скорости и предизвиква все по-широки дискусии в обществото. Настоящият президент Румен Радев хвърли обвинение към лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, че се крие под тогата на професор Анастас Герджиков. Междувременно в битката се впуснаха председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов и председателя на НФСБ Валерий Симеонов. Какви послания трябва да отправя към гражданите бъдещият президент и кои? И кой между Румен Радев и професор Анастас Герджиков и Лозан Панов олицетворява повече фигурата на обединител на нацията? Ще коментираме сега в студиото заедно с пиар експерт Максим Бехар и Даниел Киряков от Центъра за анализи и кризисни комуникации. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Добро утро. Да започнем с този въпрос за инициативните комитети. Това ли е новият начин? Модерно ли стана да се издигат кандидатите за президент чрез инициативен комитет, така че по някакъв начин да се покаже независимост от страна на кандидатите? Това е добрата новина в тези избори или в тази предизборна кампания, която едва сега започва, което означава, че партиите, политическите сили остават на заден план и всеки се притеснява да, или всеки един от лидерите се притеснява да декларира своята политическа сила, защото до голяма степен всички те, почти всички, са участвали във властта и по някакъв начин са се компрометирали. Отдавна разказвам как системата, която по някаква причина все още наричаме демокрация, вече не работи и политическите партии ще остават все повече и повече на заден план. И според мен това е причината да има или да се организират тези инициативни комитети. От друга страна ми се струва, че малко по-голяма тежест придаваме на президентските избори, които нямат кой знае колко голямо значение в България. Самата институция е така устроена. Наистина, като комуникационно средство, какво ни дава един инициативен комитет, след като вниманието ни всъщност е насочено към партиите? Кого ще подкрепят? Всичките инициативни комитети ни дават възможност да видим реално кой стои зад кандидатите. И това, което Макс каза за това, че демокрацията не работи и същевременно участието преди това в политика или докосването до властта, намалява така от ореола на кандидати, които се опитват да го излъскат през инициативни комитети или през послания. Но ние сме свидетели на това, че хората, които наистина четат и мислят, могат спокойно да се направят или да ви разгледат някакви анализи, в които се вижда имената на хората и съответно техните биографии, което говори много. Дали ще си член на политическа партия, дали си участвал в обществени поръчки, дали си с минало от държавна сигурност, всички тия неща са показани по някакъв начин, което в някаква степен обединява хората, които биха го подкрепили дарения кандидат, но същевременно от другите, които са нито взели решението си дали ще гласуват за Луна, Румен Радев или Лозан Панов или Анастас Герджиков, в следващия момент ще кажат, ами аз се колебая все още. Мислите ли наистина, че хората в тези оставащи дни биха променили решение, биха подкрепили, биха създали някакво впечатление въпросните кандидати, така че за тези оставащи дни да променя своето решение като гласоподавател? Ами, знаете ли, колкото и да е незначителна президентската институция, през последната една седмица, като че ли тази предизборна надпревара започна да става интересна. Защото през всички тези 25, 6, 7 години ние казвахме, ме няма за кого да гласувам. Това ни е един и удари другия. Всички те политици. Един е от ляво, други от дясно. И Алек Константинов го е казал, нали, всички са маскари. Въобще така в българската литература има изключително много образи на несполучливи, некадърни, корумпирани, алчни политици. Сега обаче виждаме интересни личности. Виждаме един професор, ректор на университет, виждаме един съдия с авторитет, интелигентен човек, с интересен кандидат за вице-президент. И смятам, че този избор, надявам се, ще доведе и до една по-интелигентна предизборна кампания. И това няма да са само послания, някакви писания, понякога граничите с логорея в техните фейсбук профили, и такива дълги изречения, от които никой нищо не разбира. Предполагам тези интелигентни хора да могат да отправят малко по-смислени послания към своите избиратели, да подчертават това, че нито ще започне нещо ново, нито ще свърши нещо старо, ако някой бъде избран за президент. Тоест, там няма голямо значение. Много по-важни са парламентарните избори, много по-важен е парламента, много по-важно е правителството в България.
но надявам се да има един добър, интелигентен тон, така че цялата тази абсурдна борба между Бойко Борисов и Румен Радев през последните няколко години ще бъде обезличена и ще бъде забравена, защото няма какво да се лъжим. Това, което видяхме в България през последните 3-4-5 години, няма нищо общо с политиката. Или поне няма нищо общо с европейската политика. Двама души, които се дърлят и си разменят приказки от разстояние и от своите фейсбук профили, джипки, коли и каквото и да е. И затова надявам се появата на нови хора да вкара и нова лексика, и нови аргументи, и нов начин на държание, и малко повече усмивка в това, което ние наричаме политика. Нека да поговорим малко и за това, в кой от кандидатите виждате повече качества на обединител на нацията, каквато трябва да бъде и фигурата на президент. Добре, че не сме още в началото на предизборната кампания, защото ще ме обявят в пристрастие, ако вляза в някакъв по-задълбочен анализ и стъквайте качествата на един кандидат спрямо от друг. Тримата кандидати, спрямо ги имаме тримата кандидати, защото за тях застанаха по-големите интелектуалци като независими кандидати спрямо от тях и политическите партии. С това условие, че инициативните комитети, той Максим го засегна това нещо, така губят своята тежест, когато, нали, честно не изгледаш напред и кажеш, аз съм партиен кандидат на този. Но тогава вече идваме до въпроса, може ли партиен кандидат да бъде над партиен, след като вземе президентските инсигнии, положи клетва и започне да бъде държавен глава и да изпълва със съдържание тази позиция, тази най-висока длъжност у нас, която наистина е много специфично поставена в структурата на властите у нас, защото тя е нито изпълнителна власт, нито пък има много правомощия, но същевременно пък в критични моменти, какъвто е 2021 година, видяхме каква невероятна роля може да има изиграе президента и съответно да прокарва политики, промени и да задава дневния тон и ред на обществото. Та на въпроса може ли да играе обединителна роля и кой? Въпросът да го докажат с кампанията и с следващите си действия. Защо? Защото до момента имаме действащ президент, който наистина влиза с летящ старт в кампанията, точно поради това, което споделих. Двете служебни правителства, особено първото, което наистина се отличи с размах в определени сектори. Не казвам във всичките, защото и там има неща, които можеха да бъдат подобрени. Същевременно президента Първанов го коментира, че късния Радев приличал на ранния Борисов заради категоричните му оценки и съответно тези реплики непреки, т.е. през медии отправени към бившия министър-председател Борисов, което обаче му печели симпатии, защото дори репликата срещу Мустафа Карадая по време на консултациите между 45 и 46 народно събрание, мисля, че му спечели повече поддръжници, въпреки че може би консолидира електорат на ДПС. Професор Герджиков, малко странен избор, нали, опита на ГЕРБ да се еманципира от политическото си минало, подкрепяйки независим кандидат, какъвто е той. Не знам до каква степен ще ми излезе положително в цялата тази кампания. Защо? Въпреки, че Софийския университет е марка, кандидат като професор Геджиков е неразбираем за една част от страната, също важи за Лозан Панов. Въпросът е на какви принципи се застъпва. Панов поне защитава върховенство на закона и на правото. От друга страна, колко важна е фигурата на вице-президента? Вече споменахме за него. Виждаме интересни личности. Както разбрахме при професор Анастас Герджиков, това ще бъде полковник Невяна Митева. Там виждаме ли някакви послания? Ние до голяма степен кандидатите за президент в България правят копи-пейст, копират това, което се случва в Вашингтон или което се случва в Вашингтон през последните няколко месеца. Не, вице-президента по конституция няма почти никакви правомощия и обикновено е, разбира се, не дай си Боже да се случи нещо с президента, тогава поема някакви функции. Обаче това, което от месеци се говори, че трябва да има човек-обединител, да няма президент, който да разединява нацията, така да нервира хората, да не им създава погрешни очаквания или погрешни настроения. Струва ми се, че можем, българският народ, може да каже всъщност кой е президент-обединител, когато ги видим тримата основни, оставям на страна другите, тримата основни, които ги видим в политически дебат. Директно, в студио, 2, 3, 5, 6 часа, колкото трябва, с
интересни водещи, които да задават още по-интересни въпроси. Тогава ли най-ясно ще си проличи? Тогава ще видим тези хора, кой колко може и кой какво казва, защото през последните няколко години това споделяне през социални медии, и аз всички знаете какъв фен съм на комуникациите през социални медии, но това е еднопосочна комуникация. Това някой влиза и пише нещо, и особено ако си блокира мненията след това отдолу, и си мисли, че е постигнал голямо нещо, като е написал примерно 5 или 6 изречения и че е отправил страхотни послания. Не. Само в преките дебати, в пряката размяна на мнения и аргументи може да се прецени всъщност кой ще бъде стойностният президент на България през следващите 5 години. Отново американски подход. Да, и не само американски. Това е в цяла Европа. Би казал и Полша, Чехия, въпреки че там президентите се избират по друг начин, Полша не, винаги директно. Чехия за първи път се избраха на последните избори пряк президент, парламента го избираше. Въобще не говорим за президентски държави, като Франция, Съединените щати. Знаете ли, може да сме един бантустан някъде, в далечна Африка, пак хората, избирателите, трябва да видят лично и да се убедят в качествата на един кандидат или за този, за който ще гласуват, в пряка дискусия с неговите опоненти. Нека да поговорим малко за посланията, които чуваме от кандидат-президентите, както и от действащия такъв. Сякаш са на ниво обвинение, сякаш са на ниво изтъкване на недостатъците на другия, а говорим за обединител на нацията. Не е ли логично точно този обединител на нацията да не се занимава с подобен тип послания, а да изтъква своите планове, виждания, енергия, действия? Ние сме на етап на заявки, т.е. инициативните комитети, дори днес мисля, че е крайният срок за подаване на документи, може да има някаква изненада в последния момент, но това, което изтъквате, е точно така. Те са на този етап, харесайте ме, спрямо другите. Градят идентичност в един нов терен, този на кампанията за кандидат президенти. И същевременно не бива да забравяме нещо друго. Изборите са 2-1. И същевременно, колкото и да исторически погледнато и конституционно поставено позицията на президента да е без никакви властови ресурси, да бъде антипод на изпълнителната власт, ако не са от една и съща партия или подкрепена от неговата кандидатура, то да дава някакъв вид обществено мнение и оценка и да се опитва да играе обвинител на нацията. Само че ние имаме едни 10-12 години история, в които и не сме си дали ясна оценка категорична за ефективността, прозрачността и законността на решенията на предишно управление, което е абсолютно нормално в тези хора, които не са били в това предишно управление, да говорят по точно този начин. Нека само една бележка по отношение на вице-президентите. Максим е изключително прав за това, че нали, използваме някакви клишета водещ мъж, на второ място жена. Въпросът е кога най-накрая ще имаме кандидат за президент жена, ама наистина стойностна фигура. Кога според вас? Без да омаловажаваме качеството или да обиждаме кандидат президента Луна, която по-скоро е част от копиране на някакъв модел Пепе Грило или пък Владимир Зеленски от Украина, които пък имаха всъщност повече електорати, имаха наистина политическа основа и представителство да бъдат избрани. И същевременно това клише силна мъжка фигура или пък интелектуална фигура напред, защото е мъж, а не защото единствено и само има качество. Но това избирател го чете много ясно. Като споменаваме тримата основни кандидати за президента, изненада ли ви всъщност кандидатурата на Лозан Панов с вице-президент Мария Касимова? По-скоро не. Мария е много интересно и интелигентно момиче. Лозан Панов е интелектуалец, юрист, който гравитира около така в дясната част на българската политика от много време и те не крият симпатиите си към него. Беше логично. По-скоро мене лично ме изненада кандидатурата на професор Герджиков, който познавам много добре от години, защото трябва един научен работник или един изявен интелектуалец, трябва да има много силна аргументация да влезе в тази политика, която всички знаем, че ще търпи много голями негативи, дори и да бъде избран. Не ли трябва точно такъв независим кандидат, независима фигура, като професор Анастас Герджиков, за да олицетвори тази фигурата на президента обединител на нацията? Не съм убеден, че трябва. Трябват, в смисъл бих искал да характеризирам
кандидатите по тяхното образование или по тяхната сегашна дейност, да кажем университетски преподавател или кандидатът трябва да бъде оценяван по неговите лични качества. Разбира се, с големи симпатии съм, да кажем и към тримата кандидати, на този етап поне еднакви симпатии, но наистина си мисля, че трябва да има пряк сблъсък на идеи. Не, че президентската институция може да оползотвори тези идеи, които те биха могли да споделят, но ние трябва да знаем кой как мисли, какво иска да направи, как гледа на живота в България, как гледа на това дали живеем добре, дали живеем зле, дали ще има инфлация, дали се повишават цените, какво става с горивата. Отново, България не е президентска република. И почнах да си мисля майче, за съжаление, вече. Обаче, ние трябва да знаем тези хора, какво е мнението им за живота в нашата любима държава България, за да може да ги оценим, възможно, най-добре. Максим Бехар, Даниел Киряков с интересни анализи, комуникационни, за това как протича президентската битка.